Здравейте, уважаеми зрители! Започва Автограф, предаването, което ви представя звездите отблизо. Днес ми гостуват двама изпълнители, които съвсем наскоро ни зарадваха с първият си дуетен проект. Парчето се казва «Сърце мое» и неговата премиера бе навръх 30-тият рожден ден на музикална компания Pioneer, а именно на 13 февруари. С удоволствие ги приветствам с добре дошли в Автограф Теди Александрова и Емрах Стораро. Добре заварили. Здравейте. Здравейте. Радвам се да ви видя. И аз много се радвам да те видя, Галчи. Честит ви дует. Благодаря. Много хубава песен. Да, всички така казват. Имаше нужда като чили поп-фолка от такава мелодия, от това парче. Ами аз ти бях казала, че просто чакам момента, в който да почувствам, че вече е време да смениш посоката. Не да сменя посоката цялостно, но просто да пусна и такова парче. И той беше най-правилният човек, според мен. Защо той? Защо избра него? Ами защото е ново лице, преди всичко. Има така доста голям интерес към него в момента. И защото талантът му е безграничен. Аз никога не залагам на хора, които не виждам потенциал в тях. И така, да не го хваля много. Но определено пее уникално и знаех, че това парче с него ще стане. Емрах? Здрасти. Здрасти. Ти как прие поканата? Как реагира? Как реагирах? Ма то стана спонтанно. То не стана с някой да покани някой. Така официално да се покани. Така официално. Просто бяхме на едно участие. Съвместно. Аз и брат ми бяхме на участие брат заедно. Брат ми и тя беше там и се видяхме съвсем случайно. При положение ние се снимахме и те да вика, леле, виж колко яко стоиме за дует, вика. Да, точно така. Отивате си като двойка. Стоим добре, един до друг и от тук вече тръгна идеята в тая посока, че би било добре да направим нещо заедно. Но всичко беше наистина в рамките само на приказки, просто си оговорихме това и аз си казах, не знам, аз няма да се обаждам да досаждам или по някакъв начин. Вече след като веднъж се е казало... Значи го правите. Не, просто той момче се пак очаквах той да се обади и да каже, ми всъщност да, наистина трябва да направим нещо. И как се случиха нещата, така ли беше? Ми нещо такова се получи, той ми беше изпратил снимката или аз на него вече не помня. Всъщност ти ги имаше снимките. Да, аз ги имах. В твоя телефон и той ми изпрати снимките и каза, виж, много яка да я качим. И аз му казах, да, уникална снимка, качваме я. Обаче вече това, след като го направим... Това означава нещо, нали? Да, това е някаква заявка, да. Да, сме наясно, че наистина вече трябва да започне работа по песента и да се задействат нещата и то така стана. А кога си ги водихте тези разговори? Преди колко време? А то всичко стана много бързо. Значи ние се видяхме декември, края на декември, после в началото на януари стана това със снимката. И много бързо сте се справили. Да, ама то нямахме време, защото ние сме много нетърпеливи и двамата сме зодия стрелец и искаме бързо да се случат нещата. Да. Понеже знаеме в главите ни, че крайният резултат наистина ще бъде всъщност това, което е в момента. И нямахме търпение, затова отидохме толкова бързо при Ганев. Ние направо го измъчихме, защото той в момента е залят с толкова много работа, че едва ни намери място. Нали, да ни вмъкне в графика и нас. И така в края на януари отидохме там, в студиото. Емо, нека да разкаже вече какво му казахте, как бързо се случи. Какво му казахте? Какво звучение искате? Еми, първо... Ние не знаехме изобщо, си нямахме на никаква представа какво ще правиме, каква ще е насоката към песента. Тя Теди ми вика, я влез в студиото да пробваме нещо. И аз влизам вътре, обаче си наникам някаква бърза мелодия, така мелодична. Тя така ме гледа, обаче несигурна ме гледа. И аз оттам се усетих и пробвахме различни мелодии, сигурно към 15-20 мелодии. Абе, 2 часа беше някаква дъндания. И по едно време тя се сеща за една моя мелодия, стара мелодия. Което, нали, се превърна в това, което е без. Да. И си казах, защо аз точно това хубаво нещо, което си пазя толкова време, не го изстрелям тука. Е сега, е момента. И така се създаде и то, сърце мое. То как се случи? Всъщност аз просто я изпях на пианото с Ганев. Той веднага тръгна с мен. И Емо я запя. Той просто я запя на втората минута. Просто беше магия цялата работа. Наистина песента се случи за 3 часа.
и текста, и мелодията. А текста как се случи? Пак ли ти го написах? Еми, ние го писахме всички mm-hmm. там заедно. Да. И Сиана, половинката на Ганев също много помогна. Доста. Помогна. Да, дори за моето изпяване, не само за текста. Абе, имаше една страшна енергия. Ние бяхме като полудяли в студиото всички. То се усеща, да е то. Да. То се чувства. Човек, който е достатъчно така емоционален, може да усети, че това наистина е създадено с голяма емоция. Сърце мое, силно превърни ме и повтаряй само моето име. С тебе знаем колко не е редно, нашето последно не е запуснено. Сърце мое, силно превърни ме, за ръката нежно отихвани ме. С тебе знаем колко не е редно, нашето последно не е запуснено. Сърце мое. После видеоклипа? И той стана много бързо. Фактически ние снимахме, създавахме песента и я снимахме и я пуснахме за един месец. Стана всичко. Да. Да. Нещо такова се получи. Месец и малко. Имало ли си друг такъв случай? Не мога сега да толкова се сетя. Ама чак толкова бързо да подготвиш проект? Не. Мисля, че не. Толкова експресивно наистина не. Това беше... Това ми беше рекорда. Аз не очаквах първо, че ще стана отрас. Нали, тя се случи за 3 часа. Той е му очаквал нещо съвсем друго. Така ли? Какво? Ами, може би нещо в моя стил. Да рапираме, да е по-модерно, mm-hmm. да вкараме ориент, нали, от негова страна. Да е по-разчупено през моята призма, по... Ма толкова пък ви отиват на гласовете това звучение. Аз знаех, че всички очакват да направя нещо такова с него, предвид възрастта му, нали. Но точно заради това напукна очакванията. Още една причина, поради която реших да направя именно толкова силна песен с него, освен че пее страшно. Доволни ли бяха почитателите? Ами, че не доколкото... получиха рапиране, нещо по-модерно, получиха мелодична, искаха, другото, да мелодична песен. Те това искаха, те не искаха да чуват рапиране. Те от мен не са чували такава песен. Да. За 10 години, нали? Има доста хубави отзиви за нея, че нали, пее в песента, пее, тя наистина пее. Да. Да, вече и... е съвсем друга работа там. И наистина, аз като цяло съм много доволен от резултатите на песента и дай Боже за още по-напред. Ами тя песента е на 3 седмици, но то ние още има да, mm-hmm. да се развива. Нали, хората доста я пеят, доста клипчета получихме, сторита от всякъде. Пяли ли сте заедно, освен премиерата, която беше в ние участие приказките. Направихме заедно. Да. След и това сте имали, така ли? Да, да, и тепърво предстоят, имаме дати заедно също. Така че живот и здраве, ще си я попеем. Как реагират по клубовете? По колко пъти искат да я чуят? Аз лично я пея по 3 пъти на мое участие. И аз някъде там, даже ако не и повече. Не, то просто като започнеш, нали, първите думи на припева «Сърце мое» и те хората те поемат и започват те да я пеят и на теб не ти остава нищо друго, освен да подадеш микрофон и да се наслаждаваш и ти правиш точно това. Бяхме участие, пуснах песента, тя си върви, хората пеят по-силно отколкото мене и се чуват по-силно. Mm-hmm. И аз само викам на озвучителя ми, спри за малко и те продължават да пеят и аз такъв само гледам и се радвам на публиката, просто такъв кеф. А, нали, за млад изпълнител? Да. Това нещо в момента е страшна мотивация. Бебе, как си лягаш? Трудно ли заспиваш? Бебе, тая вечер мисля да излизам. Като се прибираш, колко ли си лягаш? Бебе, много яко вече се излагаш. Ти си ми жена в моята душа. Моето сърце е само твое. Ти си ми жена в моята душа. Сърце мое, силно пригърни ме и повтаряй само моето име. С тебе знаем колко не е редно, нашето последно не е запуснено. Сърце мое, силно пригърни ме, за ръката моля те хвани ме. С тебе знаем колко не е редно, нашето последно не е запуснено. Сърце мое. Наймрах му върви с дуетите.
Душо моя, сега сърце мое. С баща ти, дуета. Еми... С Емилия. Първата, да, с Емилия. Да. Мисля, че вече трябва малко да спрем с дуетите и много скоро очаквайте моето първо самостоятелно парче. Разкажи нещо за това. Първо самостоятелно парче. Еми, точно преди теди да дойда в студиото при Даниел Ганев. В същия ден, когато направихме и нашата. Аз се освоих от края до край, заедно с помощта на Даниел Ганев и неговата половинка Сияна. Твоята песен. Да, моята самостоятелната песен. Самостоятелната. В която, нали, нека тя да каже дали е... Аз това, което чух, е тотален хит. В смисъл, наистина много хубава песен. Просто и текста, и спяването, и аранжимента на Ганев. Тук няма слабо. Аз казах на Ганев, ти ако ми я беше пуснал тази песен, щях да я взема с 300. Нали? Това е така съвсем... Каква е? Модерна ли е? Мелодична ли е? Каква е? Мелодична и модерна в същото време. Mm-hmm. Много сладка песен. Снимал ли си вече видеоклип? Еми, не. Много скоро ще снимам видеоклипа. Той месец 100% трябва да излезе. Март месец трябва да се появи. Да. А ще спреш ли с дуетите по този повод или? Еми, напротив, аз много уважавам да... Много обичам да правя съвместни песни с други колеги. Но като цяло ще гледам да наблегна повече към самостоятелните парчета тая година. Защото вече имам доста, така или иначе. Това е. Ти как го оценяваш? Като млад изпълнител? Добре стартира ами през 2018, нали да, така беше? Той тогава стартира, нали? Да, 2018 с дуета с Емилия. Тогава, между другото, не бях взел толкова несериозно тая работа, която правя в момента. Ако става на въпрос, аз тази година дебютирам като изпълнител, като цяло. Просто искам така да направя... Така си го усещаш ли? Да, така си го усещам аз лично. Просто... Гадно и славно. Тази година мисля, че ще наблегна повече към песните и проектите, които правя. Самостоятелните. Самостоятелните и ще са повече, отколкото бяха през последните години. А защо не си залагал толкова сериозно на това начинание? Гледах да наблегнах повече към учението, защото все пак аз още съм ученик, така иначе. Mm-hmm. Към малките работи, нали знаеш, мама, тати, първо учението и после пеенето, но вече дойде време за пеенето като цяло и да. Той си е израснал в такова семейство и то пътя му е предначертан. Нали, смисъл за него, въпреки че е започнал преди 2 години, на колко си бил тогава, на 15? На 15 години съм. Да. Не, всъщност. То за него това си е дори на 15, дори на 13, не може да се каже, че е нещо ново, нещо непознато. Това е очаквано в неговия път. Да. Да. От тук нататък обаче вече много зависи как ще се изиграе картите самия той, защото разбира се трябва да излезе от сянката първо на баща си, Тони Стораро. После на брат си. Да, това е. Той е нагърбен с най-тежката задача. Нали, само баща ти да е окей, но тук и брат му, и това все пак са доста добри изпълнители и той ще му бъде много по-трудно. Не, напротив, не е по-лесно. От една страна е по-лесно, защото славата е дошла по по-лесния начин, нали, при него. Но от друга страна ще му бъде по-трудно това да надскочи тези очаквания. Да, да се наложи като индивидуален стил. Аз гледал пример. Брат ми или баща ми за пеене или за всякакъв стил музика. Всеки трябва да си има стил, да. Всеки трябва да си има различен стил. Аз, например, баща ми онзи ден си говорихме. Вика ми браво за това, че избра да пееш по различен начин. Не пееш като мене, като брат си. И се радвам, че това го вижда и баща ми, и брат ми. Не се слагам с тях на да, всеки конкуренция, си има... както се казва, така. С семейството ми. Всеки си има своя почерк. И за две бутилки пак нищо ми няма. Все не мога да отдам я тази рана. Няма вкус храната, сънят ми се загуби. По-удях от мисълта, че имаш други. Ти си ми жена, моята душа. Моето сърце е само твое. Ти си ми жена, моята душа. Моето сърце е твое.
сърце мое, силно прегърни ме и повтаряй само моето име. С тебе знаем колко не е лено, нашето последно, не е запоследно. Сърце мое, силно прегърни ме, за ръката моля те хвани ме. С тебе знаем колко не е лено, нашето последно, не е запоследно. Сърце мое. Учил ли си в някакво музикално училище или сега учиш? В музикално училище не съм учил, но Джей-Джей, който сега участва в Капките, той ми е бил музикален педагог. Педагог. Към 2-3 години съм се занимавал с мене. Нали, много ми помогна, ако гледа интервюто. Да, той пее страшно. Той пее страшно и съм много талантлив човек. А от кога всъщност започна да се занимаваш с музика? Аз от дете. Смисъл, както се помня. Аз първо, някъде 6-7, 8 годишна възраст, почнах да се занимавам с битбокс. След това оттам баща ми вика: мани го това битбокс, какво е битбокс? Вика, почни да пееш. Аз оттам почнах да пея и осъзнах, че ми се отдава пеенето. И продължих с това, което прави, достигна до сега. Да, то си е било въпрос на време. Да си усетиш момента. Теди, ти като утвърден изпълнител вече с 10 годишна кариера зад гърба си, нали толкова станаха? Да, бе, кога станаха толкова ужас? Какво би го посъветвала? Какво би му казала? Аз много съм го съветвала. За как да си изиграе който... най-правилно картите, особено сега първите години? Много неща съм му казвала. Може би най-основното е това да не бърза. Защото той иска сега всичко на момента за една година 10 парчета да изкара. И според мен, лично според мен, това не е правилният ход. Защото той може да пусне и два хита, обаче да убие всички други. Нали казано по моя начин. Да. И да няма нужда от повече парчета. Това е едното. Той, пак казвам, е израснал в такова семейство, че със сигурност е получил достатъчно добра посока. Как трябва да се държи и въобще как да развива кариерата си. Но такива неща, които аз лично виждам в него и не са ми харесвали, съм му ги казвала в дадените моменти. Като цяло не мога да се сетя за някаква генерална грешка. Може би другото нещо, за което бих могла да го посъветвам, е това да открие своя стил, да не се лута толкова, защото аз точно така направих първите години, не знаех точно как искам да изглеждам, какъв да бъде начинът ми на пеене. И с една дума не бях себе си. И ми трябваше един период от време, в който да премина, за да стигна до това, което съм сега, като образ вече пред нашата публика. Но смятам, че той върви в правилната посока и си е намерил своя почерк от това, което слушам до момента. Така че... Ти на какви песни мислиш да заложиш? За да се откори твоя стил? Да, млад си. Това, което си направил сега. Твоята публика може би предимно ще са тинейджерите, ще очакват от теб по-модерни парчета, но пък дали това е, което ти е на сърце? Точно това ми е на сърце. Така ли? Ето това е разковничето, да прави това, което ми е на сърце. Тогава ще е хит. Заради това ми се получават проектите. Дали само на Бога, съм нямал нещо слабо, което да ми превлияе зле на кариерата. През последните 2 години. И цяло ще продължа да правя продуктите с моята музика, до която съм правил сега. Той също и сам си ги измисля нещата като мелодии, което също му е голям плюс. А като текстове идва ли ти отвътре? Текстове? Ами, от време на време ми идват някакви работи в главата, но повече като мелодии. Повече на мелодията съм набледен. Здрав съм, а като болен вървя, всеки пита ме пак ли жена. Каква жена за мен? Тя е моята съдба. Когато кажа ти, не ми пиши, как на линия си наблюдавам и от я полудявам.
Без мен не можеш ли до чух? Въща спиш, ще носи слух. Ядосна за ти. Трябва много такива. Нерви пана. Късай, да. Хайде бягай, слагай край. Лоша си, но си минай. Нещо се подмазваш май. Щом да паря, а те знай. Супер огън, че ми дай. Ядосна за ти. Трябва много такива. От кака си. Идеален ли съм чух? Май ще гушкаш меча пух. Без мен не можеш ли до чух? Въз ще спиш, ще носи слух. Ядоса съм ти. Трябва много по такива. Нервите ми късай, дай. Хайде бягай, слагай край. Лоша си, но си ми най. Нещо се подмазваш май. Щом да паря, а те знай. Супер огън, че ми дай. Ядоса съм ти. Трябва много по такива. Десет години са зад гърба ти, Теди. Почваш на мене. Сега ти почвам теб. Десет години, да. Ние всеки път тук последните два пъти ги говорим тия 10 години, да. Живи и здрави, стигнахме до тук. Ще бъдат ли отбелязани по някакъв начин? Да, ще бъдат. Еми, хайде! Първо да направя промоция на третия албум. Тоест всичко да събера на куп. Всичките поводи в една вечер. И промоцията, и 10 години, и нова песен. Mm-hmm. Самостоятелно. Да, всичко това искам да бъде в един ден. Предполагам, че ще бъде към края на април. Живи и здрави, да се случи. Ще изберем един клуб, в който да го направим. С мои приятели, колеги, които след мене така да поемат вече купона. И да стане едно много нестандартно и готино парти, не да бъде такова префърцунено и толкова с някакъв етикет, нали. Искам просто да е по-освободено, да бъде по-неангажиращо, да си бъде парти. Искам да бъде след 12, искам да бъде като на участие, за да бъдат по-отпуснати самите ми гости и да стане такъв купон, какъвто аз си го представям. По мой стил, нестандартно, точно. Така че дано да се умея да го организирам това нещо, защото е, това е, нали, проблема в цялата работа, организацията. За 10 години, 3 албума, да, колко третия песни? А, не съм или ли нямаш песните? Бройката? Сега, тук, за тия 4 години доста събрах. Вече, може би, над 10. Повече са. И повечето са хитове, което е най-хубавото. Нали, аз съм от скромните. Както ти казах, винаги говоря с факти. Така че нищо излишно. Да, третия албум съвсем нормално, мисля, че вървим така за 10 години три албума. Като имаш предвид, че в днешно време албумите се правят за престиж. Никой не си купува албуми, освен, нали, само така ценителите, хората, които държат да си имат диска и чувството, че имаш диска на изпълнителя, който харесваш. Аз лично много одобрявам това нещо, защото ако харесвам някой толкова истински, ще ми бъде много кеф да му имам албума в ръцете си. Но иначе всичко е в интернет вече, да. Да, така е. Просто за престиж, за кеф, е така, за лично мой кеф, за което благодаря на господин Димитров за това, че в днешно време се случват такива неща. И издаваме албуми, въпреки че няма полза от тях. Така е. Иска ли ти се да имаш първи самостоятелен албум? Всеки спори. Мислиш ли, че е важен? Еми, важен е. И то доста, защото... Въпреки че, извинявай, както каза Теди, няма необходимост в днешни дни от албум. Аз тук не съм много съгласен, че няма необходимост. Мисля, зависи от успеха на албума. Първото, което. Аз
нали, пожелавам голям успех на това, което прави и мисля, че песента, моята песен и моята песен ще е вътре в албума. Разбира се, че бъде. Има нещо друго тук обаче. Ако пуснеш 10 нови песни, да. Нали, тогава е по-вероятно хората да го купят. Ама ние тук говорим за песни, които вече са познати на хората, да. И с клипове, и вече имат по 10 милиона гледания и така нататък, то просто за твой кеф да си ги събереш на едно място. Това се получава. От тази гледна точка, нали, казвам, че мисля. Кажи ти какво мислиш. Да, изкажи се. Еми, за всеки изпълнител е важно да първия самостоятелен албум, както се казва, напълно самостоятелен, ако става на дума. Това живот и здраве, аз искам да го направя след време. Тази година. Първата промоция винаги е грандиозна, пишна, така че пожелавам ти я от сърце. Е, трябва да изживее, да. И първият албум, как... и първата промоция, да, и първата песен, то си е емоция. Е, аз как треперих на моята промоция, ти помниш ли? Помня. Няма такава превъзбуда, тоя уфория страшна наистина. Между другото, на брат ми албума, Изяслав, който е, беше на моят рожден ден, на 30 ноември. Просто на рождения ми ден го направи и аз много се изкефих тогава и беше супер емоционално. Да, по някакъв начин си го изживял все пак и брат ти. Имаш не представа какво е чувството, но когато си е твое и си събереш близките, колегите, нали, да покажеш пред тях какво си направил, да видиш тяхното уважение, дава стимул много. Най-боли ме, най-боли ме, като чуя твоето име, като чуя си в главата ми без пъти, а заед си с тебе и съпките къти. Съпивши не говори, шаре, мъкни, мъкни, мъкни. Съм 300 маса, ще ти изгоря в лицето. Аз съм ти жената на живота, на сърцето. Знаем си с тебе съпките къти. Съпивши не говорим, аре, мъкни, мъкни, мъкни. Съпвай да пия, да ги размажа, да ги накажа. Всички дето са били с се ги размажа, ще им покажа. Де се ляв, после прав, майката има се. Издай нещо за твоята самостоятелна песен. Ами не мога нищо да издам все още, защото е в процес на работа, в главата ми обаче. Още я мисля. Ще успееш ли за месец? Еми, ще успея. Как няма да успея, като отида три пъти. Само Господ да е с мене, мога да успея и на първия час. При мен ще има ли рапиране или ще има? Не знам. Повече мелодия? Не мисля, че ще избягам от моя стил като цяло. Като цяло, извинявам, ще прекъсвам. Аз като цяло съм и казал да наблега повече на пеене, защото на нея и се отдава. И тя е истинска певица. Благодаря, тя го може. Тя го може. Обаче аз имам стил в стила, не мога да избягам от това. Дори да попея малко повече, не мога да кривна. Всъщност аз с това се откроих. И знаеш колко трудно беше? Да. Бум, трябва си изведнъж какво стана. Mm-hmm. Така че, ще бъде по-ориент. Това ми е идеята, нали, нещо да издам. Повече така ориент, повече мелодично пеене, но няма да пропусна да вкарам и от това, което в крайна сметка всъщност мен ме кефи това, аз не съм го правила на сила, просто съм почувствала себе си в това нещо. Аз съм човек-творец, човек на изкуството. Тук съм усетила, че ми е силна тая част, въпреки че мога да пея. Това също ми е така много на сърце. Имам по-мъжкото в себе си и ми се отдава. Може би не случайно премиерата на Сърце мое беше точно на връх рождения ден, на 30-ти рожден ден на музикална компания Pioneer. Но всъщност тогава. Така ли? Да, то се получи подаръче. Да. От нас за вас и от вас за нас. Малко така стана. Много емоционално, да. Споделихме си това с господин Димитров, че точно нали, на този повод как се случи, то просто си беше съдба. И същия ден, нали, нашия празник, който събрахме всички на приказките, ние я изпяхме. Прясна, само на 2 часа. И беше много готино. И като заговорихме за Pioneer,
Спомнете си попадането ви в музикалната компания, как подписахте договора, въобще всичко свързано с Пайнер. Какво помниш ти, Теди? Ох, много е дълго. Давай, да помниш ли? Какво помня? Аз първо помня телевизията, когато излезе Планета. 2000 или 2001 беше? И първа. Да, 2001, значи аз бях на 11 годинки тогава. Пети клас, нали така? Да, помня се ли, да. И спомням си само, че нашите не можеха да гледат друг канал от мен. То се гледаше само Планета, нищо друго. Страшно много харесвах Гергана, която излезе малко след това. В смисъл, тя ми беше любимката тогава. След това Камелия, след това, нали, винаги съм си имала така и мои си най-любими певици, на които съм подражавала в тези си пубертетските си години. И общо заето спомените ми с Планета винаги са празници. На празник в делник винаги върви Планета вкъщи. И пак ти казвам, нищо друго нямаше как да се гледа друг канал. И когато дойде момента, в който съдбата ми поднесе мечтата ми вече да се случи реално. Да подпишеш договора? Да, аз наистина тогава не осъзнавах какво ми се случва, защото аз съм го мечтала това нещо, но не съм го вярвала. Просто... А как се случиха точно нещата? Ами от кастинга. От кастинга, на който се явих, на който им размазах главите, Монтана. И... Да, ми така се получи. Борката, Илянчо и Мария ме избраха. Затова ми останаха Борис Дали и Илян приятели и до днес. Защото в крайна сметка едно голямо парченце за това, което съм в момента, аз дължа и на тях. Договора дори си спомням датата, на която го подписахме. Кога? На 30 септември. След това вече започнах да си мисля песните сама. Останах на приказките една година. Попях там, понаучих. Доста песни научих там всъщност. Аз наистина отидох така с много беден репертуар, така да се каже. Но там научих доста и македонски, и гръцки, и сръбски. То все пак си е такава школа там. И година след това вече се задвижи колелото. Лека по лека. Но всъщност при мен успеха дойде на третата година. Така по... нали, повече се усети някакъв интерес. Поради ред причини. То винаги има своето обяснение всичко. Но най-така осезаемо нещата се случиха в 2014 година. И от тогава до сега вървим само напред и дай Боже да бъде все така. Та така, Пайнер, си ги обичам. Това е. И си моя лош герой, за тебе скачам и на бой. За това мирно стой, ти оставаш само мой. И си моя лош герой, за тебе скачам и на бой. За това мирно стой, ти оставаш само мой. Боли не, за тебе веки леж. Don't hate, тут сам да си забеж. Хита ми, ти влиза като преж. Защо Пайнер се наложи като най-добрата музикална компания в България? Ево ти, как мислиш? Ми, защото най-добрите са вътре в нея. Много категорично. Само татко ти липсва. Татко ми, той е самостателен. То наистина останаха само Алисия и Тони Стораро и вече ще бъде така завършено всичко. Затова са най-добри, защото наистина е така. И защото всичко е много последователно и с правилните ходове, явно в годините. Имате ли нужда вие като артисти, като изпълнители от музикална компания, която да ви стои зад гърба
Има ваши колеги, които през годините, знаете, се отделиха, пробваха сами. Други пък видяха, че не им се получава добре, върнаха се. Вие какво мислите? Ние мислим, че всичко е до време, когато си сам. Аз съм достатъчно зряла в мислите си, въпреки че така съм си малко лудичка по-своему. И съм наясна, че когато един изпълнител тръгне да гради кариера сам, да, на фона на това, което е в момента, ще му се получат нещата до някакво известно време. Защото за самите заведения е много по-удобно да поканят един актуален изпълнител, който се самопродуцира. Но в един даден момент, когато нямаш гръб зад себе си, и то сериозен гръб, такъв, какъвто имаме ние в лицето на нашите продуценти, просто нещата ще изпукат някъде. И трябва да си наистина много, много голям изпълнител години наред да си разчитал на... Тоест да разчиташ на това, което си направил през тези години и да си сигурен, и пак няма сигурно между другото, дори и тука. И тогава вече нещо такова, нали, смисъл такъв, опитвам се да ги разбера тези изпълнители, които са го направили след 15 години това нещо, да бъдат самостоятелни. Друго е, когато имаш екип голям зад себе си, когато градиш кариера през годините. Сам е доста по-трудно, защото винаги ще имаш нужда от дадено мнение от друг човек. Все пак всеки човек е различен на този свят. Има друго мнение. Не знам тя да продължи въпроса. Аз съм категорично против това да се правиме на продуценти и на всичко в едно. Има си хора за тая работа и ние сме попаднали на най-точното и правилното място. Няма лошо да опиташ и да си помислиш, че си сам войнат е война. Да. Обаче всичко това е до време. Тоест, искам да кажа, че година, две и три ще бъде изгодно на заведенията да те канят, защото си на много по-малко пари, нали, така нататък. Обаче в един момент и когато нямаш сериозния гръб зад себе си да се акумулира. Нямаш и развитие. Истински средства, да има хубава медия зад гърба ти. Много са нещата. Просто не става. В един момент всичко ще отиде. И така както се появи и блесна, така ще изгаснеш. Затова си е казано, изпълнител трябва да има продуцент. Опитвам се да ги разбера тези певци, които след много дълги години направиха такава крачка, нали? Аз лично не ги разбирам, защото не бих го направила това нещо. Не го разбирам аз. Това не е моето в никакъв случай. Аз се чувствам много сигурна така. Още повече, защото съм дама все пак и за мен е много важно да чувствам подкрепата, както я чувствам в момента в лицето на полицията. Но, пак казвам, опитвам се да ги разбера тези хора, но не мога да го разбера това нещо, особено когато знаеш, че години наред успеха, който имаш, ти естествено до някаква голяма степен го дължиш на тези хора. То е някакъв вид предателство преди всичко. Нали, освен всичко друго, да. То е и предателство. Ей, тук е разковничето някакси. Ако си истински човек, трябва да се умееш да държиш тези преди всичко приятелски отношения, те стават дори семейни. Някакси много истински, много... Не мога да ти го обясня, но аз лично не го разбирам това. И не мисля, че е по-добрия вариант в никакъв случай. Погледнете сега във вашата камера и пожелайте нещо на тези хора, които са създали тази музикална компания, на семейство Димитрови. Най-вече късмет, защото с късмета идва и здравето и всичко останало. Да са ни живи и здрави. И винаги да бъдем толкова близки и винаги да можем да наистина да разчитаме на тях за всичко, защото са уникални хора просто. И много си ги обичам. Я да видя всички горе на тавана. Шагър ми ме до тавана, палинка съм се перето, ще я пляскам по дупето. Виждам ли
Движи го бавно, нека да бъда забавно. Мали идея лекета, моя пакета ракета. Давай, давай, давай на диджея. С парята аз не го залея. Да се движи, всяка чал да пея. Дай, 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 дай. Давай, давай, давай на диджея. С парята аз не го залея. Да се движи, всяка чал да пея. Какво си пожелавате от тук нататък да ви се случи през 2020? Давай, Мрахти. Аз съм. Добре. Пожелавам си все така нахъсано да работя върху проектите си и, както се казва, никога да няма задна. Аз да си пожелавам сега. Да, петец. Пожелавам си мир в душата, спокойствие в мислите, лудост в сърцето и здраве, за да мога да живея живота си на макс, без паузи. Много хубаво звучи. Да сте здрави и щастливи през годината. И сега ви предоставям книгата за едно послание към зрителите. Емо, ти ще пишеш. Ти пиша ли? Да. Моят почерк, как го видиш. Айде, Теди, напиши го ти. Да, ама това е неговото първо пътуване тук. Нищо. Аз съм писала, писала, писала. Пиши ти дама. С някакъв книжен почерк. Добре, сега добре, това дойде това е момента. От двамата, нали? Приемаме, да, че да. От двамата, слушам те. Понеже наистина не бяхме стила, пък това си е важен момент. Магия е, че сме тук. Магия е, че мечтаем. Магия е, че вярваме. А магията е и във вас. Благодаря ви за това гостуване. Успех на дуета. Благодарим и... Успехи на Емо, защото те първо му предстои да мачка. А тя да се продължава както си и мачка. Аз само да съм жива и здрава, няма да си оставя коня в ряката. В смисъл такъв, знам си аз ходовете, Господа е с мен, знам кое, как, какво, само да сме живи и здрави. И ще продължавам да си радвам хората, които ме обичат и харесват, защото харесваните изпълнители имат и своите хейтери. Ама аз ще си зарадвам и хейтерите много. Добре. Да сме живи и здрави. И да мачкаме.